дискотека 12. За сержанта специално. Дискотека помпа, забавите! Дай, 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 дай. Дай, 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 дай. Помпа!
хубаво хорце. За всички гости, хайде дамите, а може и мъжете да станат да играят едно хубаво хорце, който иска. Давайте генералското ще направите и после вече атака. Хайде да видим кой ще поведе хорото!
Sasho za Tigra specijalno! Ajde Tigre!
екипане! Продължаваме с музикалния поздраv специално за младоженците и кръстниците. Поздравя от германците! От доброжанците специално! Добрич! Чак, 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 ръгдадак, ръгдадак, чак, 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 чак. Хоу, хоу!
Няма си нищо цигулка. Качи се ти с стъпана тук, къде е хората го купаш. Това да не съм тъпаран. Айде сега тъпарана от Самоков. За всички братовчери, братовчетки, племеници, племенички, за сватовете, за кръстниците най-вече. И за брата Васко от Геви! И за най-добрата снаха! Риска! Чакай да взема парите първо. Айде на папа да. Айде и пъчката. Дай. Чешки каперуски, чешко първо. Воу! Нали знаете, че сте в Плевенския регион, а тук разбират от музика и не искат само кючеци, глупави. Тук играят и други тактове, и други ритмики, деко другия малкия зорначия. Катя се горе бърджи, айде. Сега, специално за Буковлак, за всички наши приятели, бъдете живи и здрави, днес ще направим кючека Петрич с зорните и с ступана, както са свирили на долния в България, другата България. Айде, Томас, ти ли си, Федуске? Ти дръж тук в микрошона, ще държа там. Айде, Задко, ти си. Сашо, къде е бата Сашо? Бата Сашо, специално за тебе поздрава! Нека да ти е честито името и внучето! За бата Сашо специално! Айде! Германия! Айде, айде! За Банко, Германия! Нека да му е честито момчето, малкия Сашко! За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си в България. За всички от Германия, Белгия, Холандия,
колко ще работите, елате си България. Руска, казвай поздрав на ти, докато аз пея. Поздраве специално от кръстниците за Панко, който се намира в Германия. И за неговият новороден син, за малкия Сашко, нека да е жив и здрав. Айде! Колко години ще работите, малки деца оставяте, и родители стари дълго ще ви чакате. Колко години ще работите, малки деца оставяте, и родители стари дълго ще ви чакате. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си България. За всички от Германия, Белгия, Холандия, колко ще работите, елате си България. Нека да са живи и здрави с една наша песен, пожелание на кръстника Индийски шалваря. Понеже казва, че Румен младоженик обича много индийските ритми. Ето беше. Оригинална. Няма нищо, айде. Еда тук. Поздрав от кръстниците за младоженците. Нека да са живи здрави. Сви малко микрофон. Башал Хари Мочаво. Младоженика да дойде тука. Младоженеца, който обича индийските песни, да дойде тук. Ето го. Кишужи кемана. Текеле и бори. Индийски шалваря.
Din tak ta dum, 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 din tak ta dum. Атакърда, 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 тадум, атакърда та дум. кърда, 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 да, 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 да. да, тадум. Başa karim o çabuk Işuji kemana Tekela ibori Indiski şavarya Başa karim o çabuk Işuji kemana Tekela ibori Indiski şavarya Исусе бала, муке лайрана, уравгам лайрат, индийски шамваря. Princesa oitani edaya keri Buçuji mitani e baba keri Ме оно катани е бабовскери, бочуши ми тани е дадескери. Princesa oitani edaya keri Buçuji mitani e baba keri Ме оно катани е бабовскери, бочуши ми тани е дадескери. Başa karim o çabuk Kişuji kemana Tekela ibori Indiski şavarya Başa karim o çabuk Kişuji kemana Tekela ibori Indiski şavarya Исусе бала, муке лайрана, уравгам лайрат, индийски шамваря. Princesa uitani edaya keri Buçuji mitani e baba keri Ме оно катани е бабовскери, бочуши ми тани е дадескери. Din tak ta dum, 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 din tak ta dum. Атакърда, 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 тадум, атакърда та дум. кърда, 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 да, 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 тадум. Браво! Айгело. Браво на кръстниците! А сега продължаваме специален поздрав от сватовете. Тъй нареченият Сашо. Това е бащата на булката. Поздрав специално от него за неговата дъщеричка, за Асия и за близнаците, които ги очакваме най-скоро време. Ади да ни бързат, след един месец, след един. Тогава ли? Пожелание, една хубава песен, на мама да прилича, тати да целува. И също така поздраве за сватинката! Също така поздраве за Тони, за Наско и за Исус! Поздраве от Славка, от Сашо! Айде! А той поздравя своята дъщеричка Асия! Принцеса, мама да милува, тати да целува, Ася. На мама да понася, на мама да прилича, принцеса. Мама да милува, тати да целува, Ася.
Специално за Саши и за Станка, за сватовете, само за тях, да са живи и здрави. Айде, бат Сашо! Това е бат Сашо и неговото семейство са живи и здрави. Хей, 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 хей! Да не забравим и баба Иванка! Ти си ми всичко, свято на света. Ти си моето злато, моето богатство, моята дъщеря. Голямата пораса на мамата прилича принцеса. Мамата милува, тати да целува, Ася. Голямата пораса на мамата прилича принцеса. Мамата милува, тати да целува, Ася. За баба Иванка специално, да е жива и здрава! За баба Иванка номер 1! От внуците! За най-добрата баба Иванка! От нейните внуци! Също така поздраве от Сашо! За Ил специално! За твоя син, нека да е жив и здрав! Айде! Целува Ася. Голямата пораса на мамата прилича принцеса. Мамата милува, тати да целува Ася. Голямата пораса на мамата прилича принцеса. Бабата милува, тати да целува Ася. Голямата пораса на бабата прилича принцеса. Бабата милува, тати да целува Ася. И така, специално за малкият Тони от дядо. От дядо Тони специално. Също за Натали. О, и за Гошо, който е вече на 10 дена. Да е жив и здрав, щастливо детство! Да, айде! За венчане му е Зович Мемила, Мухарем Сербезовски. За Тони, за Натали и за новородения Гошко, който е вече на 10 дена, да е жив и здрав. Поздрава от дядо! От дядо Тони специално. За венчане твое зови ме мила. Ако хочеш, млада, може би ти
Ovaj žena ko je, ako neko pita, moja prva ljubav, moja prva ljubav. Kada išam s tobom, sada sediš eto i ne gledaš nikogo po sebe, a što bi gledala, ti nećeš mene, stavi svoj potpis i idi što pre. Za venčanem s tobom, sada sediš eto i ne gledaš nikogo po sebe, a što bi gledala, ti nećeš mene, stavi svoj potpis i idi što pre. Pozdrav specijalno za малкия Тони, за малката Натали и за малкия Гошко, който е само на 10 дена. Поздрав от дядо Тони, да е жив и здрав. Още една хубава песничка на Бухарен Сърбезовски. Истина е, друже! Любима песен. На здраве! На здраве на всички! Истина е, друже, истина е след. Ночима не спавам, откак нема не. Отишли са, за ньом лепих сни. Остали са кошмари. Истина е, друже, истина е все. Ночима не спавам, откак нема не. Отишли са, за ньом лепих си. Остали са кошмари. Ja se plačem, Boga molim, da je vratim jer ne volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vrati nije neće. Imam ljubav, a nikome da je dam. Ja se plačem, Boga molim, da je vratim jer ne volim. Sve ću dati, samo da ne budem sam. Hoću samo malo sreće, znam da vrati nije neće. Imam ljubav, a nikome da je dam. Imam ljubav, a nikome da je dam. Така, Феруска, айде сега. Ето за това. Щом си ти сега, Феруска ще дойде пред теб да й кажеш поздрава. Ето, знам, че е сина на бат Сашо. А сега специален поздрав от Иво, поздрав специално за всички негови братовчеди. И иска да благодари на всички негови роднини, които са с него и които присъстват. Нека да са живи и здрави. И също така за приятелите, за Ланчо полицая, за Бати Бари и за всичките, не може един по един, за всички приятели, за всички братовчеди, за всички близки роднини. Хаманги, пияманги, хич не ми пука. И най-вече за началника, за Бати Сашо и за шефката на началника.
хич не ми пука. Айде, Иво! Хей, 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 хей! Значи, брата на Бълката Иво казва така. Това е неговото желание. Нека да сме по-кратки, всеки да направи поздрав, който има желание. Да уважим всеки. Браво на Иво. Ако иска някой поздрав, да казва. Така, наред тарапа-тапа, то и то. Ади, Зета ще направи поздрав. А сега специално от младоженника, поздрав специално за всички, за цялата фамилия Бенови. Също така за вуйчето и за вуйната. За Панко, който е в Германия, и за неговата съпруга, и за неговият новороден син, за неговият наследник, малкият наследник на Беновите. Айде една хубава талава пожелание.
свирачите. Ние продължаваме с поздравите. Окей. Добре, разбрахме. И така, музикален поздрав за сержанта специално. Какво да бъде, батко? Живей ми се, бе! Аре, живей ми се за сержанта. Живей ми се, бе! Шмърка ми се, бе! За Пико! За Пико! Живей ми се, бе! Шмърка ми се, бе! Живей ми се, бе! Пие ми се, бе! Живей ми се, бе! Пие ми се, бе! С красавици, бе! Хубави си! Живей ми се, бе! Смърка ми се, бе! Живей ми се, бе! Отивай ми се, бе! За сержанта гина баба! О, сержанти царкенена! Яче, яча! Опса! Хей! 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 Джама, джама! Ando bukom lak žava, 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 bukom lak žava. O seržanti sarkelena, o tik-tak mašaralena. Живей ми се, бе, пие ми се, бе. Живей ми се, бе, пие ми се, бе. Играй ми се, бе, играй ми се, бе. Пивец с тебе. На всички наркомани откъде? От Буря! Швърка ми се, бе! Хубаво ми е! Ес, мамо, ес! Това не е хубаво. Айде, сержанте, да си жив и здрав. На сержанта най-дългия поздрав направихте. Ще ще ви уволни. Надолу, айде надолу. Продължаваме надолу, продължаваме надолу. И така, Росен поздравява на първо място младоженците! Аплодисменти за нашите младоженци! Също така за кумовете! За кумовете! За бате Сашо и за неговата съпруга, за нея Станка. Станка, нали? Да. Живи, здрави! Сапески гили. Айде, Феруска. Окей. Čarobnije na nizare smija ka
халаме бастора, смия отровница. Халаме бастора, змия отровница. Дармангите глава, змия усойница. Бикироме моши, бивастенго нашти, бикироме моши, бивастенго нашти. Арчилон Коркоро, кава живото си, буд фаро. А карда миромни, дара тявел, ме прала, ме пея, и вон даран, ни манген тявен. Ех, майко, кай сан чедае. Надарама чава, а велики майка, бивастенго моши, бикироме нашти, бивастенго моши, бикироме нашти. Благодарим. И така. Айде Феруска натука. А сега специално за Слави, който се намира в Испания. Също така за неговата съпруга, за Вера и за малката Даяна. За Слави, който кара най-големия камион в Испания. Камионерото! Не мога да го кажа. Камиони! Тонколони, Монко. Осман Жеков. Пумата знае. Осман Жеков. Его не чатка, нищо ни прави. Пумата е тука.
малки колеги. О, да. И ние продължаваме напред с поздравите. Поздравчета, или ти чаткаш и ти, нали? Поздрав ще искаш ли? Ни щеш. Айде надолу. Ни ще ти вие. И сега специален поздрав от Гергана и от Торан. Поздрав специално, който в момента е на телефонната връзка. А те искат да поздравят специално младоженците, също така и техните кръстници. С най-добри пожелания, живи и здрави, весели, щастливи, много любов, късмет, пари, всичко оригинално. С кючека на Салиока Варна. Това е любим кючек на Гери. Така е, от Варна се държат. Еша! Хей! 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 Кючека продължава от Гергана и от Торан. Поздравей специално от Торан! Те поздравяват младоженците, кръстниците. Яша! Яша Гери! Благодарим, живи и здрави! Айде, колеги, ние се връщаме на сцената, за да направим хубава музика за всички. После като дарява, че има поздрави. Айде, един хубав кючек специално от Феката, пожелание на кръстника. Един оригинален кючек от Феката. На Феката от Денис Манов.
Thank you.